Здравейте, приятели! Неделя 13 октомври. Намираме се в Лондон Гибсън гараж. Тук има всички китари, всички модели, всички цветове. Много усилватели Mesa Boogie Mark 7, най-новата глава с кабинет двойка. Може да свирите и на слушалки, и без слушалки. Както искате, колкото искате. Хората са много гостоприемни. Дори ти дават повече неща, отколкото искаш. Има всякакви модели SG, SG-та, Les Poly, Flying V, всичко има. Explorer Custom. Идваме на сектора. Има всякакви струни за акустични, перца, ефектчета на... Gibson притежават 50 бранда и имат много брандове. Това е една фирма Maestro. Също китарите Epiphone, Kramer, те са на долния етаж. Всякакви нещица, клещи, манивелки, кърпички. Gibson Care. Много яки перца в кутийки. Просто е страхотно. Кожени колани. Ето, Gibson Custom. Много хубав ден е днес. Много хубав ден.